Искате ли да се пренесете в тропически рай с палми и орхидеи само на няколко часа от София? Букурещ и невероятният комплекс Терме ви очакват. С GP Travel потегляме на 14 март към румънската столица. Ще разгледаме величествения парламент, триумфалната арка и ще се потопим в атмосферата на Стария град за разходка и вкусен обяд. Втория ден е посветен на пълния релакс в най-големия спа център в Европа – Терме. Очакват ви 9 басейна, тематични сауни и истинска джунгла с над 800 000 екзотични растения. Независимо дали търсите спокойствието на зона палми или забавлението с водни парзалки в галактика, тук има всичко. Цената е 102 евро. Включва транспорт, нощувка с закуска, застраховка, гранични и магистрални такси, екскурзоводско обслужване, посещение на Терме и обиколка на Букурещ. Запазете своето място в рая още днес. Пишете ни в коментарите или посетете сайта ни gptravel.bg за директна резервация.